Знаеш ли, че си наркоман? Шокирах ли те? В днешния свят всички ние имаме пристрастявания към захар, кафе, цигари, алкохол или различни упойващи вещества. Но има една наркомания, едно пристрастяване, за което рядко се говори, а то е много страшно – емоционалната наркомания. И там враг е собственият ни мозък. Той застава срещу нас, защото си изисква поредната доза допамин, кортизол или адреналин. И за съжаление в повечето случаи сме пристрастени не към позитивните, а към негативните емоции. Затова трудно излизаме от токсични връзки и взаимоотношения, защото мозъкът ни си иска поредната доза адреналин или кортизол. За още информация по темата и много други полезни теми последвай страничката ми Фабрика Хармония. Линк ще намериш под това видео. До скоро и хубав ден!